Добро утро, посветил Назов, 9 сутринта. Напрежение между полиция и демонстранти на 76-ти ден от протестите срещу управлението под надслов Велико народно въстание 3. Напрежението ескалира след като протестиращите тръгнаха на шествие и се събраха на площад Народно събрание. Когато се опитаха да стигнат до паметника на незнайния воин, плътен кордон от полиция с каски и щитове ги спря. Стигна се до сблъсък, на няколко пъти демонстрантите се опитаха да пробият веригата от полицаи. Към жандармерията полетяха бутилки, беше хвърлено и паве. Избухнаха и няколко бомбички. Линейка беше извикана на място, за да прибере пострадал. Около 23 часа още полиция обкръжи протеста, а около 23:30 полицаите свалиха щитовете си. По информация на МВР има един задържан, но по-рано, а причината е носене на забранени предмети. От МВР коментираха случилото се като нерегламентирани действия, целящи единствено ескалация на напрежението. А според протестиращите, полицията е ограничила правата им за свободно придвижване като граждани. Още двама учители от столичното 107 основно училище са заразени с коронавирус. С тях общия брой на инфектираните педагози става 5. Това съобщи във Фейсбук директорът Данко Калапиш. Под карантина остават 4 паралелки, 1 пети клас, 2 шести и 1 седми и няма да се налага карантина на други класове. А в Благоевградско официално само в едно училище има ученици на дистанционно обучение, това в град Кресна. Предстоят обаче още резултати, каза за БНТ Веселка Момчева от РЗИ Благоевград. Днес ще проверим няколко сигнала. Имаме сигнал за положителна учителка в трето основно училище, учители в строителен техникум, както и в икономически техникум на едно дете и в математическа гимназия Благоевград също. Спад в смъртността при заразените с коронавирус и намаляване броя на засегнатите над 70 години. Това отчете Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. През следващите 2 седмици фокусът ще е върху училищата. Там дали ще има скок. Също интересна, важна тема е какво се случи с възрастните учители. Значи, знаете, че у нас имате много възрастни учители. Там те са действително рискова група. Това ще бъде, бих казал, много критично за нашата образователна система. Ние имаме доста по-възрастни учители от, да кажем, средно в европейските страни. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 109 нови случаи, пренаправени 3049 теста, което означава, че 3,6% от изследваните са с COVID-19, 716 души са в болница, а 21 са се излекували за последните 24 часа, още 2 души са загубили битката с болестта. В Австралия трети ден продължава операцията по спасяването на китове, заседнали в плечините край остров Тасмания. Общият им брой вече 470, след като бяха открити още 200 кита, които обаче не дават признаци на живот. До момента екипът от 65 спасители е успял да освободи 25 кита от първата група, но други 90 са загинали. За сега не е ясно какво е привлякло китовете към брега. Още проверена информация може да намерите в сайта ни, bnetnews.bg, както и в мобилното приложение. Следва прогнозата за времето. Здравейте! Днес максималните температури ще бъдат от 25 до 30 градуса. В по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево, но в следобедните часове на места в западните райони ще превали. На морския бряг ще се задържи предимно слънчево, но ветровито, вълнението на морето ще бъде слабо. Следобедни превалявания ще има на отделни места в масивите и от западна България ще духа умерен югозападен вятър. В близките дни затоплянето ще продължи, ще се задържи предимно слънчево, превалявания и гръмотевици ще има в четвъртък, главно в планинските райони, а по-интензивни валежи и гръмотевични бури се очакват в събота в западна и централна България. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!